гледам към българското Черноморие. Ако пак търсим нещо хубаво, уви, ще намерим една буря, която връхлетя плажа Крайморие до Бургас в неделя след обед. Ще видите и кадри. Дъждът е преминал за кратко и в градушка. Ураганният вятър е бил със скорост около 100 км в час. Отнесени са десетки чадъри, покриви на бунгала и други плажни съоръжения. Ние правим проверка в ранния час каква е ситуацията на място и кога ще бъдат възстановени сериозните щети. Ще разберем от Десислава Генева. Включваме сега. Деси, добро утро. Добро утро, Злати. Силата на ураганния вятър е била около 100 км в час по първоначална информация. Според по-опитните спасители обаче, ураганният вятър се е движил със скорост около 200 км в час. Плажът е почти възстановен, а счупени чадъри има събрани, може да видите, на ето такива купчини на различни места по плажа. Има още обърнати саксии, които не са възстановени. Спасителните постове, наблюдателните вишки са от метал и тежат всяка около 200 кг. Вятърът обаче е бил толкова силен, че успял да ги изтръгне, въпреки че са вкопани в пясъка и ги е примятал по плажа. Иначе спасителите тук са реагирали много бързо, евакуирали са летовниците, тези, които са били във водата и тези, които са били по шезлонгите. Имало е група летовници, които са отказали да си тръгнат. Казали се, че не са от захар и няма да се стопят. Буквално минути по-късно са се върнали да благодарят за бързата реакция на спасителите, но предлагам сега да чуем разказа на концесионера и оплахата в неговите очи, да видите. Наистина стана за много кратко, може би за около 40-50 секунди, след което тук седящите хора, буквално след като се дръпнаха, отиха по-нагоре, този пост, който виждате сега тук, той просто ураганния вятър го вдигна, почна тук през чадърите, след това втори, трети. Огромно благодаря на хората, които ми помогнаха да изведем всички хора от района на плажа и по този начин не допуснахме да има ранени, ударени и пострадали хора. Всичко стана в рамките на, може би, не повече от 15 минути. Заваля и изведнъж, просто от нищото дойде този ураганен вятър. Тези тежки постове, които са над 200 кг, вятъра ги подхвърляше буквално като детска играчка. Такава буря, аз имам над 20 години работа по морето и така и стаж. Такова нещо не бях виждал. Имам счупени над 45 чадъра, около 40 шезлонга. Имаме материални щети. Вижте покрива на това заведение. Не само то, на повечето заведения. Имам счупени два поста, които за нищо не стават. Имаме счупени маси, пейки, дървини. Радостното е, че нямаме пострадал човек. Всеки концесионер на плаж сключва за страховка за природни бедствия. Тя обаче покрива щетите на трети лица. Така че за това природно бедствие няма да бъде получена компенсация или обезщетение. Благодаря ти, Деси Генева от плажа Крайморие. Виждате, че рано сутринта нещата изглеждат доста по-подредени.